Добър вечер, уважаеми зрители. Започва час по България на Национална телевизия СКАТ. Аз съм Пламен Павлов. В големите новини на СКАТ, в централната информационна емисия, видяхте представянето на том 2 на История на българите от Македония на академик Григор Велев. Македонската българска тема е една от тези, които ние традиционно поддържаме, тъй като става дума за една много знакова и важна част от български национален въпрос. Това обаче не означава, че български национален въпрос се изчерпва единствено с Македония. Една голяма болка за нашата нация, и то жива рана и до днес в много отношения, е добруджанския въпрос. Въпросът за правата и за свободите на българите в Добруджа, особено в периода между двете световни войни, когато не само Северна, но и Южна Добруджа по силата на грабителския Ньойски договор беше предадена на румънските окупатори. Правили сме предавания поне така по няколко годишно на тема Добруджа и един от нашите традиционни гости в тези предавания е младия изследовател Валентин Събков. Добър вечер. Добър вечер. Валентин Събков има заслугата, че възкреси паметта за някои забравени страници от историята на Добруджанското революционно движение, най-вече на вътрешната Добруджанска революционна организация, също така и един национален герой, който до днес не е достатъчно известен на цялата ни нация. Вече е известен до голяма степен в Алфатар, родното му място, в Силистра, в Добрич, но Стефан Боздоганов е един от тези апостоли на свободата, които подобно на Иван Михайлов, преди това на Тодор Александров, на Асен Николов от Западните покрайнини, са хора, които ние трябва да държим на едно от предните места в нашия национален пантеон. И ето именно Стефан Боздоганов е много добър пример как едно момче от Добруджа участва в Македоно-Одринското опълчение през Балканските войни, а после, разбира се, ръководителя на четите на вътрешната Добруджанска революционна организация. Така че ние ще поговорим в това предаване за такива знакови фигури, за големи личности и най-вече за откритията на Валентин Събков в архивите, както българските, така и румънските, и особено в руските. Достъпът до които все още не е особено лесен. Но така или иначе през последните няколко години Валентин Събков направи много открития. Някои от тях могат да бъдат прочетени на страниците на сайта за литература, история и култура Факел, чието редактор е нашия приятел академик Румен Леонидов, в други сборници. Ето сборник Добруджа искам да ви покажа от конференцията, която беше през есента на 2015 година през септември. Тогава ние включихме Валю Събков в ефир да каже за тази конференция. Така че добруджанската тема също, макар и с чувствително закъснение, започва така да заема сериозно място в нашата историография. И може би ние ще говорим много за тази книга и по-нататък, но нека да покажа едно фундаментално изследване. Това е изследването на доктора на исторически науки Любомир Златев от Русенския университет. Човек, който, доколкото знаме, в процедура за професор, и просто се чудя как тая процедура все още не е осъществена, тъй като става дума за капитално изследване. За изследване за една организация, която беше натикана в периферията, беше просто жертвана в името на някакви си пролетарски интернационализми, добросъседски и тем подобни отношения, които са просто едни празни фрази, когато се правят в разрез с историческата истина. Но още веднъж благодаря за темата на Валентин Събков и ще се насочим с него към тези въпроси, особено за архивите. Но първо за конференцията да ни кажете и за това, което правят хора като Любомир Златев, като други, макар и не много колеги историци. Искам само първо да започна с това, че Любомир Златев не беше поканен на тази конференция. Това също... Не знам причините какви бяха. Аз лично извоювах благодарение на познати да участвам там. Мога да кажа, че имаше много млади хора, които съвестно са си работили, подготвили са си материалите. Неприятно впечатление направи на всички отношението на един господин с военно звание от военна академия, който беше водещ на цикъла. Той след като не познава Златев, какво може да води изобщо? В друг смисъл искам да кажа, че той просто... Колежката седеше и четеше своя доклад, неговия телефон звънна и той най-демонстративно си извади телефона и почна да говори и тя приряза да го изчака. Нали? После господин Благовест Снегов му направи забележка по тази тема. Румен Липчев от Силистренския музей изкочи срещу, може да се каже, срещу четите на ВДРО, да ги обвинява, че са бандитски. Има пристрастие до сега по една тема, която би трябвало да бъде национална и обединяваща. Нали?
Да, така си е. Аз ще ви помоля да кажете на нашите зрители, защото съм сигурен, че голямата част от интелигентната ни иначе публика просто няма как да ги знае тия неща. През 80-те години, когато така отчасти поне падна табуто върху добруджанската тема, тогава така познавачи на темата, на първо място трябва да споменем непременно професор Петър Тодоров от нашия университет в Великотърновския университет, Бог да го прости, нали, голям изследовател. Но тогава, нали, самата партийна линия беше такава да се фаворизира малко или много тъй нареченото ДРО, Добруджанската революционна организация, и ако може да някак се така да се игнорира или да се и омаловажава ролята всъщност на истинската организация ВДРО. Искам да вметна, че преди Петър Тодоров, човека, който е направил наистина също огромни проучвания, и подчертавам, че той е ходил в Москва, в архивите, е Ганчо Ганев от Софийския университет. Неговите трудове са някъде от 60-те години. Засягат национално-освободителните движения, но естествено според линията на партията отново ВДРО се изказва фашистска и бандитска организация. ДРО е народният закрилник и борец за свободите, което не е истина изобщо. Да кажем все пак на нашите зрители, че ако по темата Македония след едно наистина до известна степен историческо решение на ЦК на БКП 68 година да се казва истината вече за Македония, и то след чудовищните престъпления на БКП, особено на националния предател Георги Димитров да създава македонска нация и на цялата тая фаланга около него, но все пак за Македония, понеже Тито беше в необвързаните страни, понеже беше смятан за опортюнист и т.н., все пак там можеше да се казват някои неща. Чаушеско, диктаторът Чаушеско също имаше свое специфично поведение, но все пак Румъния беше във Варшавския договор, нали, и т.н. И да не се обидат румънските другари, просто се премълчаваха какви ли не неща. Очевидни неща. Сега нека да се насочим към това пак отново бяха фаворизирани хора като Дочо Михайлов, като Димитър Дончев, доктора, въобще главно левите дейци. Да, това е интересно, изключително. Защо? Тук в този ефир съм го казал и пак ще го кажа. Дочо Михайлов, прочутия Дочо Михайлов, няма полицейско досие. Не е открито полицейско досие. Не съществува полицейско досие. За сметка на това, Стефан Боздоганов... В България, в Румъния? В България. Да, в България. Говоря. За сметка на това, Стефан Боздоганов има дебело полицейско досие. За сметка на това, Стайко Колев от Добрич има дебело полицейско досие. Това са поне, които съществуват, са запазени до наши дни. Какво говори това? Защо го няма на Дочо Михайлов? Защо го няма на прочутия Димитър Дончев, доктора? Явно са били смятали за фаворизирани са 9 септември. Ето го пред мен, това преди малко го коментирахме. Това е писмо до министъра на вътрешните работи за написване на книги, посветени на големите борци против фашизма и капитализма по ния години. И какво се получава? Достъп до документите на архивите на МВР имат само 6 човека. Моля да го прочетете, защото това е куриозно. Значи тогава там вероятно някакъв отдел на ЦК на БКП решава да се даде все пак достъп на определени историци или писатели. Ще чуете, ако аз самия все пак претендирам да познавам голямата част от българските историци и писатели, нито едно от тия не съм го чувал. Значи, за случай е представен списък за 6 такива другари от издателството и 19 членове на Писателския съюз. Всички членове на БКП, които да преглеждат материалите в Министерството. Изхождайки от това, че почти във всички дела има материали, които не трябва да бъдат преглеждани от тези другари, тъй като не са необходими за тяхната цел и така нататък, предлагам да се разреши само на служителите от издателството на БКП, а именно на другарите. Васил Михайлов, главен директор на издателството. Филип Гинев, главен редактор на издателството. Петър Цанев, завеждащ редакция по история на БКП. Коста Андреев, редактор по история на БКП. Желязко Гутев, помощник редактор по история на БКП. И Блага Филипова, стилист в редакцията по история на БКП. Само тези хора получават право да преглеждат полицейските архивни документи. Не съм ги чувал да допълня нещо. Съществува още едно писмо. Заповед на министъра, в което се казва, че преди да им бъдат предоставени материали, всичко да бъде преглеждано от хората на 8-ми отдел на Държавна сигурност архиви и бившия 2-и отдел полицейски архиви. И ако има нещо по-особено, да бъде отстранявано от
личните дела от Тоест, досиетата. даже и тези проверени партийни другари пак нямат пълната свобода да боравят с тези документи. Ами да. Значи така е през 50-те години, така до някъде и през 60-те, едва през 80-те, така общо взето имаше някакво открехване по темата, но вече минаха 25 и повече години от 10 ноември, все още сме доносици към темата за Добруджанското революционно движение и за неговата автентична организация ВДРО. Сега, между другото, пак ще припомня, макар да сме правили такова предаване с Валентин Събков преди време, но не е лошо и в книгата на на Любомир Златев и други материали се появиха и тази конференция, но все пак нека да кажем защо се появи изобщо такава въоръжена съпротива българска в Добруджа. Всички знаем, че още през 13-та година Южна Добруджа попада в ръцете на румънците, вследствие на това, че те предателски нападат България. С благословията на Русия, все пак да кажем. Нали? След това, когато започва участието на българите в Първата световна война, ние нанасяме огромни удари, както всички тук искам знаем. да покажа вашия календар. Това е календар, направен от нашия гост, който е точно 100 годишнината. Тя е сега вече, нали, 16-та година, есента ще бъдат най-големите прояви за Добруджанската епопея, която също беше така цензурирана. Една книга прекрасна на Йордан Йовков беше дори на практика нещо като забранена. Даваха се снимки как се побратимяват нашите войници с руските след като войната е свършила. Не се казваше нито дума за боевете между нашите войски, агресорите, руси, румънци, също и сърби и други, нали, в корпуса на Зеленчковски. Че в следствие на Ньойския мирен договор отново губим Южна Добруджа, присъединена към кралство Румъния. Естествено, населението не може да се примири. Да отбележа, че още 13-та година се създава дружество Добруджа. Да. Но то е дружество, което е просветно. Нека да кажете две думи за тази карта. Тази карта е уникална. Не е показвана до сега. Това е първото и представяне пред масово представяне. Да. Картата е от 1933 година. Полицейска карта. На нея са представени селищата в така наречения квадрилатер, които са бази на ВДРО и бази на ДРО. През, ако не греша, 2001 година на една научна конференция в България, един румънски историк споменава за тази карта и казва следното, че според данните на полицейските данни румънските, има 36 селища, основни бази на ВДРО и само около 20, които са близки, поддържат ДРО. Това е комунистическата ДРО, която е такава... Да отбележим по този повод. Самите другари от Коминтерна в свои доклади казват, пак през 30-те години, че ДРО, значи в единия доклад се говори, че те едва наброяват 200 човека, от които 50 комуниста, а в другия доклад става дума за около 72 човека. Сега, нека да кажем на нашите зрители, че да се правят революционни чети, въобще да се действа в Добруджа е много по-трудно дори от Македония, тъй като става дума за една равнинна територия, общо взето в нея няма много... Просто тя не е много голяма по обхват. Нали? Румънците са страшно жестоки и всъщност появата на революционната организация... За тези снимки искам само да вметна, че навсякъде се говори, че това е четата на Дочо Михайлов. Това е абсолютна лъжа. Защо? По средата човека с каскета на долния ред е Стефан Боздуганов. Точно зад него, най-високия, с пушка с нож на гърба е Иван Чапкънов. Да. Иван Чапкънов не е обичал изобщо комунистите. След 9 септември този човек е бил дори горянин. Да, да. Как може да се споменава, че Дочо Михайлов бил шеф на чета и те били само комунисти там? Ами ето го доказателството, че не е така. Той не е, въобще го няма на тази снимка. Да, има го Дончев. Димитър Дончев, той е най-първия в дясно. Сега ние нямаме за цел да отричаме приноса в борбата срещу румънски окупатори и на комунистите, когато те имат такъв принос, но не бива да забравяме, че някои от тях са склонни да се подадат на манипулациите на Коминтерна за добруджанска нация, да създават турска организация дори в Добруджа, т.е. да действат не много в интерес на българските... Какво са правили? Да. Те са правили за да оплюват постоянно ВДР. Да. Дори на съвета Багряна е оплювана. Да, и тя е оплювана. Дора Габе, извинявам се. Дора Габе е оплювана от тях. Да. Наречена е мръсна еврейска винегатка. Да. Това са хора, които не могат да се примирят, че има борци за свободата, които са били и правят всичко възможно, за да направят
всичко те да бъдат уличени в бандитизъм. Да кажем само две думи за Дора Габе, който се интересува, може с търсачка или просто да отиде в сайта Факел на Румен Леонидов. Там има една много хубава статия на Валентин Събков за Дора Габе и за точно тези грозни думи по нея адрес. Тя е дъщеря на Петър Габе, който наистина е един човек, бил е депутат в българския парламент, разбира се, той е руски еврей, но станал българин не по-малък български патриот, може да се каже. И тъй като Дора Габе е на патриотични български позиции, на активистите на лявата, така да се каже, идея, нещо не им харесва тая работа. И там казва, че тя не е никаква писателка, изобщо много ругателско и грозно, но както и да е. Сега, само исках преди да бяхме почнали да говорим за Дочо Михайлов и доктора не можа да довърша. Ганчо Ганев казва, че в един свой материал, посветен на Дочо Михайлов, че единственото писмено свидетелство на дейността на Дочо Михайлов било един негов доклад за обиколка на чета в Добруджа и той нямало нищо друго запазено писмено от него. Това не е така. През 25-та година Дочо Михайлов, Върбан Петров и други са арестувани в Русе и е проведен един голям процес срещу тях. Дочо Михайлов има огромен дознание. Дознание. Да. Той го е писал собственоръчно и се е подписал собственоръчно. Значи мога да кажа, че той всичко си казва вътре. Абсолютно всичко. Говорим за комунистическата конспирация, че те били, какво беше, 3 дена го били и нищо не бил казал. Да, човека желязо. Димитър Дончев. Ганчо Ганев отново го казва, че той, когато бил арестуван 31 година от румънците, те го били, но той абсолютно нищо не казвал, мълчал. Вие в румънските архиви намерихте, че май не е мълчал, нали? В българските се намери това. И в българските също. Да. Бил казал, аз ходих през нощта и не съм виждал никой. Също е лъжа. 42 страници дознание. И руснаците изпращат писмо до българската партия, комунистическа партия и казват, тези и тези хора, той ги обявява, спасете ги да не бъдат арестувани и убити. Да. Нека да припомним на нашите зрители, че всъщност въоръжената борба започва първо както срещу румънската власт, така и срещу разбойничество. Значи в окупирана Добруджа самата румънска власт допуска и даже може би поощрява някакво невероятно разбойничество. Това се дължи на факта, че те просто искат да накарат българите да се изселят. Етническо прочистване по друг начин. И всъщност именно това мобилизира патриотите в първата основна задача, Добруджа, която извършва ВМРО е прочистването на тези разбойнически банди. Да. Това е факт. Значи първият опит е организацията Черна ръка, нали, която... Да, Черната ръка още 22 година е създадена, пак с участието на Слави Алексиев и Стефан Боздоганов са били. По повод смъртта на Дочо Михайлов, 26-та година на 26 август, следващата 27 година е издадено едно отворено писмо от неговия боен приятел и другар Димитър Дончев, доктора. Това писмо явно има нещо около него, защото в московските архиви има запазени разменени писма между доктор Петър Вичев и Върбан Петров по тази тема. Където Върбан Петров не е съгласен и той казва следното. Ние направихме и допуснахме грешка с отвореното писмо на доктора. Не трябваше да го публикуваме и да го издаваме. Да. Пред вас искам да покажа копия на това писмо, намерено в личната архива на Иван Хаджи Иванов. Да, нека да споменем и неговия внук, господин Иван Хаджи Иванов от Русе, който подпомага изследванията на Валентин Събков. Изобщо е в основата на много инициативи. В това писмо, по средата на листа, с мастило е написано, ето това тук, сега ще ви прочита какво е написано. Мерзка лъжа. Става дума за това, че Стефан Боздоганов, Слави Алексиев и другите са били бандити, а Дочо бил народен герой. И че след убийството на Дочо Михайлов настъпил пълен терор в Добруджа. Той казва мерзка лъжа, която може да бъде измислена само от един комунист. От Дочо по-голям разбойник нямаше. Не коментирам повече. Да правете си хора сами изводите за какво става дума. Така, наистина трябва да се казва истината и независимо, че на тези хора има паметници в Силистра, на други места, аз не казвам, че тия паметници са ненужни, обаче все пак благодарение на Валю Събков и на още няколко патриоти има поне паметна плоча в Алфатар на Стефан Боздоганов. Благодарение на госпожа Озунска, която тогава беше кмет на общината.
успяхме да постигнем това нещо и да поставим тази паметна плоча на мястото, където е била къщата на Стефан Боздоганов. Да. Казвали сме го и тук да отбележим, че Стефан Боздоганов, неговата сестра е съпруга на дядо Йосиф Петров. Да. По-точно негова внучка точно така е неговата сестра. Самия род Боздоганов е много голям. Тук в едно предишно предаване Валентин Събков дори показал дословното дърво. Всъщност в тази фамилия, в този голям род има един четник на Хаджи Димитър. Която е в момента на екрана. На гърба й, значи, това е официален документ, издаден от Централния комитет на ВДРО. На гърба на тази легитимация е записано дори номера, серията на личното и вида на личното оръжие на Стефан Боздоганов, което държи той, карабина Манлихер. Да. Всъщност, нека да кажем няколко думи въобще за... тъй като много често аз съм сигурен, че сега така хора може би емоционални казват, всичко дадохме за Македония, пък забравихме Добруджа, значи за тогавашните български патриоти няма дилема или. Няма Добруджа, Македония или Добруджа, може би единствената така много голяма слабост е по Моравието, че него го забравят и политици и горе-долу всички, макар че и там има хора, които един Гаврил Занетов, примерно, пише серия книги за по Моравието. Единството на българската нация е било много важно и продължава да бъде и днес. Нали? Всички съвременни псевдоинтелектуалци, които не заливат с някакви европейски, някакви други такива утопични идеи, все пак аз ще го кажа и днес, че ние не можем да бъдем европейци без да сме българи. Нали? Това означава все едно както в Северна Корея, децата да се пратят в интернат и да забравят кои са родителите им. Нали? Както и тук има Лосоводовски училища и други такива неща. Но толкова по този въпрос. Сега, значи ето го, тази организация, тя е правена на базата на опита на ВМРО. Нали? Това се признава от всички. Виждате, че самата униформа на Боздоганов прилича на тази на Иван Михайлов. Нали? Значи, ВМРО, документите и фактите показват няколко неща. Най-новото, което открих, беше вече официален документ, с който се подчертава, че ВМРО е работила съвместно с българското военно разузнаване в тия години. Така, също това. Другото, което е интересен факт, че 23-та година по време на създаването на организацията в Русе се намират двама от основните лидери на трета секция. Да. Дори в руските архиви се казва, в румънските също, че организацията е получавала обмундироване и оръжие от складовете от военните складове. Те са били всичко свързани с трета секция, те са отговаряли за тях. Да. Следователно всичко е навързано по един или друг начин. И нещо, което вече, като говорим за всичките български такива революционни организации, това е знаменателен факт. Единствената организация в България по това време, която успява да постигне нещо, макар и с чужда помощ, е Вътрешната Добруджанска революционна организация. На Великия Добруджански събор през октомври 1942 година тя отчита всичките неща и решава, че трябва да се саморазпусне. Да, тя се саморазпуска, тъй като Южна Добруджа се връща в пределите. Да не продължава вече своята дейност, защото Южна Добруджа е в пределите на България. Все пак трябва да го кажем, ние сме се говорили друг път с Валентин Събков, пък и по принцип всеки се го мисли, който все пак има отношение към темата, че като изключим огромните престъпления на БКП и особено на Георги Димитров и на Васил Коларов и на кой ли не там от тая фаланга, но и нашите власти преди 9 септември също имат едно не много така последователно отношение. Примерно, когато се създава тази организация Черна ръка, пък и въобще основните структури, те се пазят нашите хора, революционерите, както от румънския шпионаж, който е бил много силен и в Руса и навсякъде, така и от българската полиция. Румънския шпионаж е бил много силен в България. Много. Както и сръбския, да не говорим. Докато наши в румънските архиви открих много дела от заловени българи за шпионаж, докато тук в България има открити и следени от полицията от отделение Б, но не са чак толкова много. Имаме зрител, доколкото разбирам по телефона. Да, всъщност прекъснала е връзката. Значи, малко преди предаването говорихме с нашия приятел господин Веско Цветанов от Козлодуй. Познавате го, наш участник. Той така също ме помоли, нали, така иска да изразим позиция към тези приказки на иначе уважаваната румънска евродепутатка и борец с корупцията Моника Маковейк, в чиято болна
надявам се да не я засягам лично, но да речем заблудена фантазия, някакви румънски общности грамадни в България, които трябва да имат служби на румънски. Значи въпросът за румънци в България, той за мен е принципно решен. Такива в България може да има, ако са румънци, които са дошли да живеят или да работят в България. Българските власти и българските армани, те са си част от българския народ. Значи просто тук не бива да се прави паралел между българи в Румъния, което е съвсем друго, с това, което е тук. Да, слушаме. Слушаме ви, заповядайте. Слушаме ви. Да? Заповядайте. Нещо обаче нямаме връзка. Ами, освен да се обадите пак. Сега, значи, вие също как ще коментирате тези призиви на госпожа Маковей? Шапка и свалям за борбата с корупцията в Румъния, да помага и за корупцията в България, но не да създава проблеми, каквито няма между България и Румъния. Или поне... Те нали претендират, че селистинско е тяхно, видинско е тяхно. Между другото, това квадрилатер, което го каза Валентин Съпков, всъщност това е румънското понятие четириъгълник от турското взето за Добруджа, за Южна Добруджа. Да, слушаме ви, заповядайте. Ало? Да, слушаме ви. Слушаме ви. Ало? Да, слушаме ви, заповядайте. Имаме ли връзка с вас или не? Не мога да разбера. Има някакъв проблем с линиите. Вече втори зрител пропада, не знам защо. Да продължим нататък. Значи, между другото, аз съм да не кажа, че се опасявам, но има в България така наречени правозащитници, някои от които понятия се нямат от етническия въпрос, нали, да не цитирам организации, които може би ще приветстват това нещо, което просто е нелепо. Нали. Да, слушаме ви. Слушаме ви. Здравейте, господин Павлов. Да, заповядайте. Веско съм аз от Козлодуй. Да, заповядай, Веско. Един въпрос към Валю. Да. Нещо да разкаже за четирите чети в организацията. Става въпрос за четирите околи, които са Терзовска, Силистринска, как беше там, Тутраканска. Да. И по 10-20 човека с... Каква дейност са развивали? Войводите Колю Йонко, Стефан Бузукан... Да. Благодаря. Не те чуваме обаче много добре за това. Да разбрахме за четите. Така. Да. Благодаря. Значи, първа Силистинска чета се води с пряк командир Стефан Бузуганов и помощник Цони Чанков. Те са действали в Силистинско. Значи, така да кажа, дейността на всички чети е да пренасят дори буквари са пренасяли, те са прокламации. Има изключителни написани на много висок стил прокламации за борба срещу румънската власт и за дейността на организацията и за свободата на Добруджа. Освен това, те са събирали и първични средства, именно заради което това събиране ги обвинява, че те са бандитствали и разбойничество. Ама те го казват, че членски вноси, даже има и принудително събиране на средства. То без средства не става. Други известни командири, както казахме, с Колю Йонков, който е убит в Зафирово по 9 септември. Стайко Колев. Съдбата в момента, точно това виждаме снимката на Стайко Колев и Стефан Бузлуганов. Този човек, съдбата му е жестока. Ще ви разкажа накратко само следния епизод. Зимата на 44-та срещу 45-та година. Който познава България, знае разстоянието между Добрич и Варна, колко е ветровито и как в очи и вей там. Едно младо момче на 14 години, няма и навършени 14 години, натоварено с бухчи, се запътва към Варна, за да търси своя баща и своята майка. Това е дядо Страхил. Дядо Страхил, ако гледаш, здравей! Този човек се опитва да открие своето семейство, което се намира в затвор, в арестите на тогавашната народна милиция. Стайко Колев не е съден от Народния съд. Оцелява, оживява, но 50 години работи като сервитьор келнер в едно заведение в центъра на Добрич, но случайно го вижда Иван Георгиев, прочутия Иван Георгиев, който Спарух Хайдемирски е наричал Иван Подметката, и казва, как може един фашист да работи в това заведение, дори като келнер. Той се възмущава, че един борец за свободата на Добруджа не че работи като келнер, ами че изобщо не е на свобода. Нали? Да.
Това е тъжната действителност, че много от тези герои, които оцеляха срещу румънската полиция, между другото, те респектираха румънската полиция. Нали? След появата на тези четири, Това е истина. румънската власт вече не се позволяваше такива издевателства. Да чуем един зрител само. Слушаме ви. Заповядайте. Ало? Да, слушаме ви. Здравейте. Здравейте. Поздрави на господин Павлов, на вас и на вашият гост, господин Събков. Темата е прекрасна. Първо за това, че няма да я видим никъде в учебниците по история на нашите деца. Трябва. Но друго, което искам да отбележим на нашите зрители е, че тази година ще се навършат 100 години от освобождаването на Добруджа през Първата световна война. Герои като генерал Стефан Тошев, като генерал Тодор Кантарджиев, като генерал Иван Колев, няма отново да ги видим в нашите учебници. Специално за генерал-лейтенант Иван Колев искам да кажа, че той освобождава цяла Добруджа. Славните му победи при Курт Бунар, днешния град Тервел, при Кочмар, Карапелит, освобождаването на Добрич, победите при Кубадин, Тулча, Кюстенджа, Мирча вода с неувяхваща слава и до днес. Аз ще ви помоля обаче да кажете за нашите хора в Пловдивско, че всъщност вече знаят кой е генерал Колев, т.е. има знак за неговите български корени именно от Тракия, нали, на този иначе безсъден. Да, разбира се. Генерал-лейтенант, всъщност той посмъртно става. Ден преди да почине произведен генерал-лейтенант, но той е родом от Бановка, село, което е основано от изселници от Брезовското село Чоба, водени от дядо Бано и неговата съпруга баба Бановка. Всъщност на нея е кръстено това село, но той е родом от Бановка, където за пръв път е изграден негов паметник. Искам нещо друго да кажа, че години по-късно всепризнатия теоретик и тактик на танковата война и герой от двете световни войни, генерал-полковник Хайнц Годериан, ще напише в своите мемуари спомени на войника, които между другото са издадени у нас под заглавието "Внимание танкове", следните паметни думи. При разработването на принципите на танковата война съм се учил на тактика от действията на конницата на генерал-лейтенант Иван Колев в Добруджа. Аз благодаря на господин Боян Ранделов. Мисля, че с вас говорим. Нещо не чувам много добре, но И много поздрави на всички наши приятели в Брезовския край, особено на господин Иван Муевски, въобще на всички хора. Имаме верни зрители и верни хора в този район. Но ето виждаме пък как това българско единство, ето един бесарабски българин, чието деди пък са давали средства за църквата в Брезово. Тя е постоянна с помощи и на бесарабски българи, богослужебна литература. Има много да приоткриваме, драги зрители, на това национално единство. Но аз отново искам да ви предложа нещо, трябва да се направи, защото действително 1916-2016 година. Разбира се. Предвидени са тази есен ще научни конференции. Ние ще направим предавания и за епопеята на Мах Чалали, което е много възмутително, уважаеми господа. И до днес днешен общинските съветници от община Добрич селска отказват да възстановят имената на училищата и улиците, които са носили славното му име до 1944 година. Това е позор. Това е наистина е така и е само това, господине. Те отказват и да почитат героите на ВДВО и продължават да възвеличават тия двамата. Благодаря на господин Ранделов. Сега, между другото, вие ми предложихте тук да кажем няколко думи, че се появяват хора, които манипулират, плагиатстват. Може би да не ги казваме и да не им правим реклама. Може би това очакват, но всеки случай изследователската дейност е нещо много трудно. Аз съм свидетел на усилията и на Валентин Събков, и на Румен Иванов от Варна, също твои съгражданини, и на много други хора, на полковник Кокеров. Нека да покажа. Значи, полковника от резерва, доцент доктор Георги Кокеров е автор на тази чудесна книга "Биография на Стефан Стамболов". Ще я представим на 25 март. Но и Кокеров е човек, който на свои разноски, със свои сили изследва. И не върви, след като хората посвещават, примерно аз знам какво коства на Валентин Събков да отива в Москва. Нали? Това всичко е много скъпо. И в Румъния, нали, разбира се, има спомоществователи като господин Хаджи Иванов. Има хора, които подкрепят подобни инициативи, но българската държава трябва да го прави. И хората, които имат професионално задължение да работят, трябва да са по-активни. Тъй като, нали, тази тема, най-малкото пък може да се позволи на някакви форумни дръскачи и тролове, нали, да дават, знаем, че има такива случаи. Да се оспорват очевадни истини. Пак ще стане дума за Любомир Златев.
В следствие на документите, които съм донесъл от Москва, той направи един обзор. Това бяха документи от забранения архив на КГБ. Направи един обзор за докладите на Върбан Петров до Москва. Появи се, знам кой е, но няма да го споменавам. Не казвайте, защото някой от тия достатъчно. Появи се един господин, да чуят. Едно господинче се появи, който си позволи да изопачава написаното от Любомир Златев и да нарича следното, че Дочо Михайлов бил сътрудник, официален сътрудник на Коминтерна, а Върбан Петров бил официален служител на НКВД. Но той не знае даже, че когато Върбан Петров е писал докладите, е почнал да ги пише, не е било НКВД, а е било ОГПУ. Аз ще ви помоля да покажете този документ, където един виден комунист дава оценка кои са истинските революционери в Добруджа. Ставаше дума за това, че именно Стефан Боздоганов е ръководител на четите. Да. Ето, може да видите написано собственоръчно доклад на наш тук български ще кажем кой е, функционер, нали, който дава реална оценка и чест му прави, че ако има... Ето. Това е една страничка от доклада, който изпраща Коста Янков чрез Върбан Петров до Москва. Където е жълтото. Става дума за следното, че организатори в Добруджа са Слави Алексиев и Дочо Михайлов. Но върховен ръководител на четите е Стефан Боздоганов. Нещо, което години наред и Ганчо Ганев и Петър Тодоров, лека му пръст, твърдяха, че това е Дочо Михайлов. Да, всъщност се оказва, че ето документ автентичен от руските архиви и то от... 24-та година Върбан Петров е изпратен от ВДРО и от ВМРО да се свържи с руснаците в Виена и да организира приход на финансови средства. И той носи тия доклади с себе си. Така че, виждате, документите са категорични. И тук наистина можем само така да кажем едно голямо благодаря на Валентин Събков, пък и на други хора, които са му помагали. Все пак много трудно е да се... Достъпа понякога не е никак лесен. Всъщност оказва се, че в румънските архиви хората са така много по-колегиално настроени, отколкото даже някои български. Даже вие днес сте имали неприятности, не са искали да видят някакви документи. Да не казваме, за да не направим някакъв проблем или на някого, но всеки случай, когато има документи, те са основата на историческото познание. Всичко друго са приказки, нали, спомени и т.н. По въпроса, когато се обади зрителя за четите, какво са вършили, ще ви покажа в момента уникален документ, който е брой 9 от 26-та година. Значи по мое наблюдение, това е някъде от началото на 26-та година. Става дума, че вътрешната добруджанска революционна организация е издавала революционен бюлетин. Ето го. Това също е разпространявано в Добруджа чрез тези чети. Нещо друго. В румънските архиви сега се сетих, че съществуват запазени, открити някъде от румънските служби квитанции, с които са плащани пари. Събирани парите от организацията. Членски внос на... Сега, пред себе си виждате също нещо, което за съжаление и за срам на България предполагам, че няма да се случи. Това е едно изложение от един организационен комитет, който предлага да бъде създаден храм-паметник, музей на Добруджанската свобода. Говорим за времето 42-43 година. Започнати са да се събират средства. Обърнах се към Варненско-Преславския митрополит, за да разбера повече неща, Йоан. Но за съжаление, година и половина аз чакам благоволението на администрацията му да ми обърне някакво внимание. Значи аз познавам някой от хората администрация и се опитам да помогна, но и аз пак за пореден път искам да апелирам към Българската православна църква, освен да се грижи за интересите на Руската православна църква, да се грижи за интересите на българската нация и на християните изобщо. Нали? Тъй, че ето тук имаме обаче един зрител. Слушаме ви. Заповядайте. Ало? Да, заповядайте. Здравейте, аз се казвам Атанас Чивков. Да? От Варна. Здравей, Наско. Господин професор. Да. Здравейте. Здравейте. Приятел Валю. Тази тема е доста интересна.
защото моето село е част от тази верига, която е била с старата поща, там и приходи на самите чети. Да. Кош. Да. Имам едно въпроси, което може би ще прозвучи така тайно и вярно, защото има доста от хората, които са жили по тези махали и селата, които са били мюсюлмани по вероизповедание, така е, да. а протестантани са били изцяло към България. Има ли някакви данни за такива хора, които са помагали изключително много за развитие на тази доброжанска революционна организация? Да, това е много хубав въпрос, тъй като в Добруджа попадат и български турци, татари, нали, български тече. Ами мисля, че ние с тебе сме говорили по този въпрос. Има такива хора. Вече нека като се прибере във Варна, ще разгледаме това, което имам при мен като архивни материали, а те не са малко, и ще видим. Но искам и нещо друго да допълня, като стана дума за турците в Добруджа. Също в доклад, който се намира в Коминтерна за национално-революционното движение в Румъния се споменава, че по нареждане на Коминтерна, ДРО, Добруджанската революционна организация, комунистическата, и Румънската комунистическа партия трябва да организира турска организация, която да е в противовес на ВДРО, дори да извършва бойни действия срещу ВДРО. Но това само се стига до хартия. Повече такава организация де-факто не е създадена. Сега като говорихме за Добруджа, изобщо за българите, включително и в днешна Румъния, все пак има немалко българи, включително и в Добруджа. Искам пак да ви припомня, драги зрители, за дейността на фондация Бъдеще от Силиста с нашия приятел Ивайло Ангелов, който е един от хората, които подкрепят пък тези скрици на българщина, които все още ги има в Румъния. Аз също няма да забравя спомници от наши предавания с пианиста и историк на музиката професор Тодор Петров. Той беше при свои концерти в Брила, в Галат се беше срещал с местни българи. Така че българската идея в днешна Румъния, тя не е загинала, но трябва да бъде подкрепена. И съответно да знаем цялата истина. Особено пък за тия времена, когато виждате, че цяла Добруджа беше в територията на Румънското кралство, тогава се правеха опити изобщо да бъде обезбългарена областта. Нека да припомня само пак съдбата на един наш национален герой, по-скоро на неговото семейство. Става дума за Димитър Списаревски, за знаменития наш бранител на небето на София и на България. Той е от Добрич, че неговото семейство е изгонено, изпулсирано тъй като е на патриотични български позиции. Значи всичките тези процеси на денационализация, на репресия над българското, и така също има един много интересен архив на един добрички свещеник, който пък пише за това отделен въпрос. Някой път може би цяло предаване може да направим на тая тема за нашето духовенство в Добруджа. Как се забранява да се служи на български. Непрекъснато има репресии и ако не беше ВДРО да спира румънския натиск, не се знае какво щеше да стане. Прави са били 1942 година, като са учели, че делото е победило. Но да чуем един зрител. Слушаме ви. Заповядайте. Да, слушаме ви. Добър вечер. Добър вечер. Позволете ми едно малко отклонение да направя за впечатление през тази седмица, които съм натрупал. Днес слушам нашия министър на външните работи за следното. Той каза: аз дълбоко уважавам министър на външните работи на Турция. Сега, това е куртуазия дипломатическа. Това не слушайте ме. Да, добре. Но моля ви по-кратко само, да. Слушам. Освен, че не става въпрос за нещо. Другия случай, който. Става дума за груба намеса в делата на България. Съгласен съм напълно с вас. Професоре, миналата седмица с две приказки. Лице в лице. Водеща ставаше въпрос дали нашата армия да бъде донаборна или платена. И излиза тя каза: как може за 3 месеца войници ще овладеят каквото трябва да овладеят като войници, и останалото време ще да се въртят около глупавите си войници. Напълно ви да разбирам. Значи просто по-скоро това е за някое публицистично предаване, но аз напълно споделям вашето възмущение и от тези слугинажни рефлекси към Турция, която грубо се меси в българските вътрешни работи, и аз съм абсолютно убеден, че трябваше посланника да понесе отговорност, а не да гонят портиера от Бургас или там човек, който между другото е също достатъчно бил вреден. Това е съвършено ясно. Също се отнася, разбира се, и за намесите на когото и да било в българските вътрешни работи. Имаме друг зрител. Само, моля ви за кратки въпроси. Добър вечер. Да, добър вечер. Имам един кратък въпрос.
Чувала съм за някакъв сребърски процес. Можете да разясните какъв е бил? За Сребърна искате да кажете? Да, Сребърна, да. Да, то това е... 30-те години също комунистическа организация. Да. Просто нямам Добре, представа. нека да... Аз го казах, това е комунистическата организация е Сребърнския процес. Обаче в Сребърна има много жестоки дни по време на румънската окупация, още 13-та година и после... има много хора. Кървища, има геноцид направо над местните българи. Това също може Румъния да ни е приятелска държава, съюзническа и т.н. Обаче истината си е истина и ние не можем да правим такива ревизии на историята в интерес на някога. Излиза, че освен нас всички други се държат на националните интереси. Искам да кажа няколко думи за още някои от дейците на ВДР. Аспарух Хайдемирски. Може би много народ знае кой е Аспарух Хайдемирски. Искам да кажа за това, което се случва на този човек след 9 септември. Арестуван в Силистра, пребиван, защото не му харесват показанията, които пише, докато накрая решават, че това ще се остане вече като по негови показания. Искам да допълня и нещо друго. Този човек поисква като право на подсъдим свидетели. И казва, споменава имената и на Варбан Петров, на Печо Господинов и на други. Но решават и му дават само двама свидетели. Иван Георгиев и Димитър Ганев. Естествено, че те дават показания насочени срещу него и неговата дейност. След това, благодарение на един от агентите, Венелин Ганев, мисля, че му беше Венелин Ганев, да. Той е спасен, юриста Венелин Ганев, иначе са щели да го ликвидират. Осъдени на затвор, но са смятали да го ликвидират. Познавам неговите дъщери, поздравявам ги, ако гледат в момента, и ги уважавам изключително много за тяхната съдба. Били са преследвани през годините и така нататък. Друга личност, която е интересна, който е бил също в самото създаване на организацията, е Варван Петров. Да, бил е комунист. Но този човек през цялото време е защитавал ВДР. Когато е патриот, това в крайна сметка не е... Но отново се 9 септември. Димитър Ганев и Иван Георгиев го съсипват. Изключват го от партия, преследват го, не му позволяват свясна работа да работи. Само за това, защото той е знаел истината и за Димитър Ганев, и за Иван Георгиев, и за всички други. И за това от страх да не би да я каже, се стига до всичките тия неща. Не можах да намеря неща. снимката на Айдемирски, но ето тук на доктор Иван Пенаков, на Яни Калиакренски, на Иван Хаджи Иванов. Ето тук, ще ги покажа от книгата на колегата Златев. Яни Хаджи Янев също изчезва безследно за септември. Излиза, че... Известен писател и поет. Да, хора, които оцеляха от румънския терор, после българския комунистически терор ги ликвидира и много често, дори когато даже са комунисти, тъй като явно не отговарят на представите за съветския вариант. Заглавието на днешното предаване без борба няма свобода. Точно това ми беше идеята да ви питам, да. Това са думи на Стефан Боздоганов. За тях споменава на погребението на Стефан Боздоганов Ангел Стоянов, който е народен представител. И каза, думите на Стефан Боздоганов бяха без борба няма свобода. И аз мисля, че той е бил прав. Стефан Боздоганов, ако беше оцелял, беше доживял 9 септември, сигурно щеше да бъде и той изчезнал безследно на някъде. Нека да припомним пак един апостол. Това е лидера на българите мухамедани, на българите с ислямска вяра, Камен Боляров, който беше ликвидиран след 9 септември. Един от създателите на Дружба Родина. Беше ликвидиран като чужд агент. Нали? Може ли един човек, който е патриот и е българин, да бъде убит от българи? Нали? Това направи, за съжаление, Иван Хаджи Иванов също изчезва. Иван Хаджи Иванов, на 30 септември. Има да една говорим снимка за кървавата Коледа в Македония и за какво ли не още. Да. Има една снимка, на която е представен Никола Обретенов, държащ черепа на Стефан Караджа. Да, сега ще го видим. Стефан Караджа може ли да я покажете? Култовата фигура за добруджанци и то не е случайно. Стефан Тулчалията, той е вярно, той е от Стефан Караджович ме ямболско, но още като дете. Ето е тези въпроса. Показвали сме къщата му в Тулча, която и днес е запазена. Нисичкият възрастен човек, това е Никола Обретенов. Зад него жената, която държи малко момиченци, е Тонка Обретенова Просеничкова, съпруга на Нико Просеничков, директор на гимназията в Русе и след освобождението от 40-та година изпратен като директор на гимназията в Силистра.
Каква е тяхната съдба? Изчезват безследно след 9 септември. По донос и то донос, който е толкова, как да кажа, грозен и брутален, че внучката на баба Тонка е ликвидирана от властите. Това просто е нещо... Искам нещо да допълня. Спомняте си Веселина Антонова, доктор Веселина Антонова от Русенския архив. Тя е написала, предаване за нейната книга за тази история. Искам нещо да допълня. Може ли един мой приятел да се разсърди, но ще го кажа. Иван Хаджи Иванов, наследник на стария Иван Хаджи Иванов, многократно изпраща писма до Върховна прокуратура, до омбудсман, до Народно събрание с молба. Знае се къде са погребани всички тия убити. Обаче до ден днешен той няма отговор на тези писма. Просто явно, когато става дума за комунистическите лидери, всичко може да бъде направено, но когато става дума за борци за народна свобода, нищо не може да бъде направено. Явно тези 45 години се оказаха по-протяжни, някакси като че не са свършили, особено в някои сектори. Има странно, някакво, как да кажа, странно мълчание. Сега може ли става дума за жертви на терор? И то на комунистически терор, който и в България е обявен за нещо равнозначно на фашистския терор, на всичко отрицателно, което може да се каже. И в крайна сметка виждате, че има някакви и полемики, откази, премълчаване на факти, но в крайна сметка, докато има без борба няма свобода. Той го е казал Боздоганов, че ние не можем да стоим и да чакаме някой да благоволи да ни каже истината. В крайна сметка, когато не ни се казва, ние сами ще си извоюваме правото да я научим. До ден днешен не се знае каква е съдбата на архивата на ВДР. 26-та година, след нотите на съседните балкански държави, са арестувани всичките водачи на ВДР и са изпратени в Южна България. Интернирани. Тогава с писмо на окръжния управител в Русе са изпратени 4 чанти с архивата на организацията в София. Съществува заповед на секретаря на Министерството, с която се назначава комисия и то от известни полицаи в онова време да изследват тази архива. И оттам нататък няма ни следа, ни кост. Това не е копчене монета, става дума за документация. Опитвам се да търся, да ровя и в комисията по досиетата, и в архивите. Да не я намерите в румънските или руските архиви, тъй като много често такива неща, така нашите партньори в кавички или без противници или в кавички или без, намират по-лесно някакси български документи. Виждате, че много неща, които ги няма в България, на практика може да ги видим в, разбира се, донесения пак пращани от България по една или друга линия. Така че ние сме в самия край на това предаване, но темата Добруджа, тя си е една тема много болезнена и същевременно много така просветляваща за нас българите. Ние не можем да забравим люлката на нашата държавност, поне на балканската ни държавност, тук откакто Аспарух направи Дунавска България. За добруджанци, добруджанските българи, не случайно Караджата е на знамето на организацията. Да. Така че приемствеността в революционните тежнения е много силна. В момента е изложено в Меджиди Табия, в Силистра, на една пътуваща изложба от Русенския музей. Да, вече и в Русенския музей има експозиция за добруджанския въпрос. Тогава Русе е столицата на това движение, както Кюстендил пък е, да речем, за Македония. Така, нещо в заключение да не кажете, тъй като времето не изтече. Искам да си позволя само нещо, никога не съм го правил. Искам да благодаря на всички мои приятели, които ме подкрепят и морално, и финансово. Без тях не мога да ходя, да ровя, да търся, да откривам документи. Искам да благодаря и на моето семейство, което търпи всички тия неща покрай мене и отсъствията ми от къщи, всички мои пътувания и обиколки. Благодаря ви. Благодаря на всички. Аз ще кажа пак това, което е темата и са думите на Стефан Боздоганов. Без борба няма свобода.